Че те снимам. Притворяват в дела. Да. Сериозно си мисля, че идвам тук и снимам дедо с парашута. Оле, хора, контраст е невероятен. Оп, Сега оп, само оп, за оп, оп, снимки. оп. Виж, театралната. Ай. Мисли картофите, че няма малко. Абе, хапайте, бе, човек, бе, хапайте, бе, аз съм ги взел за ядене, не съм ги взел за... Не ги фърляме, ги знаеш, ядем ги. Да. Чакай някакси да видя дали мога така да... Чакай. Точно. Чакай, аз да ги хвана. Този. Ще се изнесе и безвъзвратно. И то се виновен, че е така. Я да видим. Не е вярно. Той казва, че всичко е наред и че всички сме тук. Никой не иска да се изнася. Никой не иска да си ходи. Не съм снимала, не съм. Така ли? Е, жалко. Загубих ли? Да. Колко? Кажи ми само как се кара голфа. Как се кара голфа? Голфа се кара чудесно. Как? Как? Демонстрирай ми. Тъйте. Питай го дали може. Какво? Може ли? Мола. Ами тя Христи я донесе, тя е виновна. Ама за голфа ми кажи какво става. Какво ти каже, бе? Смисъл? Кое съм виновна? От първа на втора или от нулева на първа как влиза? Първа, втора, трета, четвърта, Ела пета, на газ. Ина да й обясниш, че тя днеска тук много се затрудни с паважа. Ние тръгнахме към вие Кърджали, ама по какво този стария път. И павета имаше там. Абе, с какво дойдохте, бе? Там през планината и тя вика, Ина, ти сега ако мислиш да минаваме планината, и аз викам, аз тук търся, няма място за пикане. И тя ми вика, тук ли бе? Така ми разправя. И аз викам, тук сигурно някъде, като минеме планината, те излитат, така ми разправя. Ама с каква кола сте, бе? Да отивам да стопам хотела. А, така. Браво. Дали ви вампира в сърцето, само така ще се отървем.